моя мечта не съм успял да осъществя. Ако трябва да бъде конкретен и директен, може би нещо, което не съм написал още, което да бъде изпълнено с голям оркестър, с голям хор, защото аз така обичам мащабните завършени произведения. Едно от тях беше Божественото начало, която мечта успях да осъществя в един такъв синтетичен вариант на симфоничен оркестър. И тъй като това е тетралогия, може би изпълнението на цялата тетралогия в един ден или в няколко дни за сега не съм успял да осъществя с оркестър, с хор, с солисти, музиканти. Божественото начало наистина е една тетралогия, която си заслужава да бъде осъществена, започвайки от първите части, стигайки до финала, където човека и човечеството ще пребъдат в бъдещето.